И да, здравейте хора, аз съм Мистер Спарки Гейминг и днес ще ви покажа как се прави резиденция на Майнкрафт. Аз съм в сервера Белчински, главният е Люд. Страницата във Facebook ще бъде в описанието на клипа, както и моя скайп за връзка. Друго, което трябва да дам, сайта на сервера. И да, нека да започваме с правенето на резиденция. Така, слушайте ме много внимателно. Взимате една дървена брадва. Това е най-важното за резиденцията. И така, отивате в десния долен край. Ето го и него. И цъкате с ляво бутонче на мишката върху това купче, което сте си избрали, за да маркирате резиденцията. И цъкате така. И тук ви изписва Place Primary Selection Point. Така само да го правя. И така, отивате в другия противоположен край, който е левия, пада се левия, горе. И цъкате този път обаче с десен бутон на мишката. И ви изписва Place Secondary Selection Point. И тук, координатите. Така. Следващата стъпка е да напишете това. Клон-черта res select vert и ви изписва Selection expand to your highest allowed limit, долу Selection expand to your lowest allowed limit. Това означава, че никой няма да може да ви чупи къщата, нагоре над къщата, е такава въздуха и под нея. Така, сега, третата стъпка е да направите самата резиденция, която се прави по този начин. Клон-черта, res, create и името на резиденцията. Аз ще направя резиденция тест. И да, изписва ви charge 0, т.е. 0 пари са взети от вашия аккаунт. Резиденцията вече е създадена. ID, тук и имам създадена резиденция под името резиденция тест. И да, това беше от мене. Надявам се да съм помогнал с каквото мога. И да, благодаря за гледанията и моля коментирайте, харесвайте и ако искате се абонирайте за моят канал в YouTube. Благодаря и чао от мен!